Аз преди малко ви казах, че мога да си позволя 7-10% загуба максимум. Аз не го броя като време, не го броя като дни. Аз го броя като колко съм загубил. В диапазона 8% загуба в продължение на 4 месеца, което се е случвало, абсолютно се е случвало. Не го разсъждавам от позиция време. Всичко е пари. Дори когато говорим за проценти, ние пак говорим за пари. Тоест, когато говорим за проценти, на калкулатор ще си го сметам колко пари аз съм загубил в момента от всичките пари, които имам. И още 1000 сме. Тая позиция колко пари ми е загубила от всички позиции, които имам в момента. Защото ако тук аз имам една позиция с 40% печалба и тук имам една позиция с 8% загуба, аз мога да я понеса и мога да допусна да отиде над 10%. Примерно да ми отиде 12-13%, защото те 40% печалба от тази позиция ми дават спокойствието. Зависи. Ако нямам такава позиция с 40% печалба, тогава супер стриктно ще си рестрикна загубата на тази позиция на 8-10% и няма да я правя никакъв компромис, защото тя ще ми вкара в ужас. Ще ми вкара в беда. Много са сметките. Както казват уперник, отиди коне ореката, ако пробие този флаг. Имайки предвид колко радетели има на крипто, не го пожелавам в никой случай. На мен ми прави впечатление от гледна точка на фундамента последните 3 седмици. Къде останаха китовете? Аз мразя тази дума китове, въпреки че съм от морски град. Това, което ми прави много силно впечатление. Синовете на Тръмп излязоха последователно и казаха: спокойно, не се притеснявайте, другия месец ще бъде толкова, януари месец ще бъде толкова, февруари месец ще бъде толкова. Това страшно много тежи. Би трябвало да даде страхотна сила на този инструмент, който и да е той. В случая е биткоин. Би трябвало. Тогава минаха около 10 на дена или 2 седмици и не се случва нищо. На мен това ми прави впечатление. И си задавам въпроса, защо е така? Нямам нищо против крипто. Крипто може да е бъдещето, крипто може да е утрето, крипто може да стане 1 милион. I don't know. Не знам. Не коментирам това в момента. Чуде се защо след като изкочиха те американски синове на президента, не се случи нищо. Аз този въпрос се задам. Ако аз съм трейдър на крипто, аз не съм трейдър на крипто, защото не го разбирам този бизнес, това малко щеше да ме притесни.